Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега ще се спра на два въпроса, които са с така много близки отговори и касаят Формула 1 през 2005 година. Първи въпрос е на Владимир Кацаров, който се интересува от събитията, довели до оттеглянето в загряващата обиколка на 14-те болида с гуми Мишлен по време на Гран-прито на Съединените щати в Индианаполис. А другия въпрос е на Светозар Пехливанов, който пък се интересува от причините за това 2005 година да е толкова лоша година за Ферари, които преди това доминират в Формула 1. Значи, отговорите на тези въпроси, изобщо цялата тема 2005 година, за тези от вас, които тогава не са следили спорта, не са си купували списанието, където подробно сме описвали всяко едно състезание, включително това, което стана в Индианаполис. Само ще припомня няколко факта. Първо, Ферари започнаха да губят своето превъзходство по две причини. Две много важни причини, а може би три. Първата от тях беше свързана с това, че след толкова години доминация, аз изпомням Рос Браун, който казваше, че те вече не намират верните 100% ориентири, в които още и още и още да развиват автомобила напред, от една страна. От друга страна, по отношение на задвижващи системи, на двигателите тогава, те започнаха също доста сериозно да отстъпват. Най-мощният двигател в началото на 2005 година имаше Honda. 940 конски сили приблизително, Toyota 910, BMW 900, Ferrari едва тогава 880, а Renault с 860, обаче с най-добрия автомобил реално като конструкция, всъщност водеше шампионата. Фернандо Алонсо и Джакарло Фисикела. Така че максималната мощност също беше фактор, не решаващ, но Ферари вече не бяха съвсем в лидерска позиция в тази област. И най-важният фактор, може би за загубата на огромното предимство, което Ферари имаше в предходните години, бяха гумите. Тъй като Ферари остана единствения голям отбор, който продължи да работи с Бриджстоун, докато и Макларен, и Уилямс, и Рено бяха вече с Мишлен. И само пред сезонната подготовка, ако се върнем, примерно, Бриджстоун бяха направили 36 515 км тестове, т.е. 153 000 км за екипите на Мишлен. Мишлен просто разработиха едни нови гуми, които даваха в най-малка степен предимство на техните отбори. И вече съчетанието на всичките тези фактори изведнъж вкара Ферари в една съвършено различна ситуация. Те нямаха много време да реагират. Започна и цялата тази гигантска политическа битка между производителите, защото тогава бяха всички, и Мерцедес, и БМВ, и Тойота, и Хонда, от едната страна на барикадата, и Ферари включително, от другата страна бяха Макс Мозли и Бърни Еклстън. И когато се случиха събитията в Индианаполис, те бяха свързани с това, че гумите на Мишлен просто не бяха подходящи за тази писта. Тогава Макс Мозли и Бърни отказаха да Мишлен да докарат нов комплект гуми и да стартират с преместване на стартовата решетка, да бъде направен шикан на 13-ти завой, там където конфигурацията на Индианаполис се връщаше в овала и така нататък, и така нататък. Те направиха всичко това, за да натрият носа на Тойота, на Хонда, които Тойота бяха с pole position, Ярно Трули беше спечелил. Но след инцидентите, които се случиха в предходните дни, особено Ралф Шумахер, който се разби в петък следобед със страхотна скорост заради изпукана гума, но имаше и още една-две спукани гуми в въпросния уикенд. Всичко това доведе до една много особена ситуация, от която загуби най-вече публиката, но загуби цялата Формула 1, защото отношенията между Индианаполис и Формула 1 никога не се възстановиха. Американците просто откачиха. Те и без друго не бяха кой знае колко много на трибуните, които са огромни, и публиката винаги изглеждаше малко, макар примерно да имаше 50-60 хиляди души. Така че в общи линии това са събитията. Те са много пряко свързани, но факта, че не беше позволено да се промени нищо, нещо, за което впрочем и Ферари настояваха, но те бяха заинтересовани и си спечелиха чиста победа с Михаел Шумахер в Индианаполис, но факта, че не се намери компромис, всъщност увреди интереса на цялата Формула 1 в конкретния случай. Ферари така или иначе вече нямаше как да спечелят титлата, да се борят за нея, там
Категорично превъзходството беше на страната на Рено, на Макларен с Кими. Хуан Пабло Монтойя беше много бърз в този период. Така че това са така в най-общи линии тези събития. Беше много интересно, много вълнуващо. В същото време беше доста неприятна гледка тази надпревара в Индианаполис, където реално на старт застанаха двете Ферарита, двете коли на Минарди и двата Джордана. Всички останали се прибраха и това беше един урок за всички. А в крайна сметка след това вече 2006 година нещата полека-лека се урегулираха. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.